Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. При мен е Кирил Горанов. Добро утро. Добро утро. Така, сега искам да ти кажа, че аз измислих темата този път, провокирана от разговора ни миналата седмица. Говорихме си за кога е удачно да сключим брак и така веднага идвам до следващата идея, че щом има брак, има семейство, логично е да се появат и децата. Кога да се появят тези деца? Има ли значение свързано с астрологията? Да, еми, принципно те може да се появят и преди брака. Да, в смисъл, не е задължително да са, да. Идеята каква е? Понеже астрологията има няколко прогностични техники, това, което трябва да се знае, че децата не стават, когато искаме, когато трябва да станат. Поради тази причина много хора доста често се фрустрират, като са решили, че ще имат дете и то не се получава. Почва се да се ходи по лекари и се случват общо взето доста неприятни неща. Истината е следната. Всяко едно дете идва в правилното семейство и всъщност идва в правилния момент. Ако едно семейство или една връзка не е дорасла за това да има деца, просто няма как да станат нещата в дадения момент. Трябва да мине време да се научат уроците, тогава може да има дете вече. И всъщност всяко едно дете се явява своеобразен участник, един урок в картата на родителите. Аз обичам да казвам, че родителите създават правилните, как да кажа, правилните лоши взаимодействия спрямо своето дете за правилното развитие на хороскопа му. Така че някой като каже, не си избирал родителите, това е малко грешно. Вярно е, значи, че децата избират родителите. И другото, което е, понеже съм работил с доста осиновени, интересното е, че при осиновени деца се вижда в картата не биологичните родители, а се виждат осиновителите. Което също е показател, нали, за това, че няма случайни неща. Да. Нали, хората, които приемат като майка и като баща, а не тези, които са им биологични такива. Нали? Сега, понеже е интересна темата, предлагам да я направим на 2-3 части. Днеска, може би, ще е хубаво да се обясни какво представлява едно раждане в хороскопа на майката и на бащата. Да. Слушаме те. Значи в картата на майката се вижда нейната плодовитост. Тя е комбинация от 5 и 8 дом, наличието на водни и земни планети в 5 и 8 или управители на 5 и 8 дом също могат да бъдат показател за голяма плодовитост. Само че при жените има една особеност. Те могат да зачеват, но не винаги да раждат. Така че в техните карти се виждат формите на аборт. Било то спонтанен, било то медицински и така нататък. Имаме техника, с която се броят децата. Родените деца. И неродените деца. Всъщност, тя е много проста техниката. Почва се от пети дом и се върви през дом. Като се гледа, нали, всеки един дом е отговорен за дадено дете. И тук не се пропускат в никакъв случай абортите. В смисъл, броят се и абортите. Докато в картата на един мъж се броят само и единствено родените деца. Да. Сега, това, което е много важно като фактор, кога, нали, имаме аспекти за бременност, когато е активиран петия дом, свързан с децата, когато е активиран осмия дом, който много често го спрягат за дом на секса, тук, нали, разбиваме този мит, идеята е, че осмия дом е свързан с тотална трансформация. Когато се зачене, освен че това е процес, който е на възможно най-ниското биологично ниво, клетъчно, имаме сливане на две клетки, производство на съвсем нов тип клетка и клетки в бъдеще. Та идеята е, че всяко едно дете носи трансформация в живота на майката. Не е задължително да носи трансформация в картата на бащата обаче. В картата на бащата това е събитие от порядъка на 5-я и 10-я дом. 10-я дом е свързан с отговорности, покровителстване, но носене на отговорност прямо детето. И 5-я дом естествено си е дом на децата и на любовта, нещата, които правим с любов. Докато при жените, наистина по-скоро е 5-я и 8-я дом.
Там много често се засяга и 12-тия дом, който е свързан с изолация поради самото майчинство, периода в който имаме период на гнездене по време на самата бременност и така нататък. Но аз мога да кажа, че това, което съм наблюдавал през годините, защото имам доста клиентки, които са имали деца, хващал съм ги примерно година-две преди да имат дете и като ми кажат, ти познавам, с хиляд пъти му обяснявам, аз не съм гадателка да познавам, аз си гледам картата и там каквото излиза, аз само казвам, че има предпоставка. Когато има предпоставка за бременност, естествено трябва да се вземат нужните мерки. В смисъл, не мога стоиш така да, и забременеш като Дева Мария. Да. И много често, примерно, съм давал периоди, в които е добре да се направи детето. Не с цел, нали, да се проектира дете, защото много често хората се опитват да проектират децата, но то винаги се ражда, когато иска. Тук искам да кажа едно, да вмъкна едно нещо много важно. Понеже съм забелязал, че голяма част от колегите, които работят с астрология, се избиват да дават дати и часове за раждане. Да, това ще да е следващия ми въпрос. Това е много грешно. Той е много грешно, неетично и неморално. Първо, никой не е толкова велик, че да казва кой кога ще се роди. Даже и лекарите не могат да се справят с този въпрос. Нали? Те казват кой месец си бременна, казват евентуално термин, но той е много редки случаи, този термин. Нали, се осъществява. Съвпада на 100%, да. Да не говорим, нали, че за избор на дати на секцио много често има събития, които водят до объркване и по-ранно раждане или задържане на бебето с 1-2 дни и така нататък. Така че никой не може да каже кога трябва да се роди. Истинския майсторлък в астрологията е да разбереш кога ще се роди, а не да даваш дати. Това става по няколко начина. Първо, картата на детето винаги е вързана с картата на родителите. В случая, гледайки транзитни дати, предстоящи дати, така да го кажа, можем да се ориентираме горе-долу в кой ден би се родило детето. Можем да се ориентираме в кой час би се родил, заради домовите позиции, свързани с майката и бащата. Естествено, за тази цел трябва да имаме дата, час, точен час на раждане на двамата родители. Ако имат предишно дете, това също е една отправна точка. Аз, примерно, имам две деца и двете мога да се каже, че съм ги направил с цел да бъдат даден зодиакален знак, но на нито едно от двете не съм им казал кога да се родят. Оставил съм ги да се родят когато трябва. Преценил съм кога е най-възможно да стане. Станало е тогава. Нали, идеята е следната. Хората си изпадат много често в илюзията, че те са господари на съдбата. До някаква степен човек е господар на решенията, които взима. Но не е на това, изцяло, да ти кажа, кога да ще не станат тия неща. И понеже сме на финала на нашия разговор днес, наистина има много въпроси, темата се обхватна. Искам да те върна само в началото нещо, което ти спомена, ми е много интересно на мен. Ти каза, че децата се появяват, когато родителите трябва. Са готови, да. И когато трябва. И спомена и за възможностите, при които някоя жена може да зачене, но не може да износи плода. И тук ми е интересно, това всичките са форми на урок. Тези... Да, това ли са тези това загубени са форми деца? На урок. Да, те не са точно загубени деца, те са... Да, те не се съм... виждат в картата. Да. Много често аз като правя хороскопи задавам въпрос, примерно, деца имате ли? Да. Нали, отговор. След това и аборти имате ли? Да. И почвам... Нали, да разглеждам картата и мога да кажа примерно, първо сте имала аборт и след това сте имала дете. Или обратното. Зависимо от самите планетни положения. Нали, целта на тия въпроси не е се бърка в някакви рани или нещо от сорта. Целта на тия въпроси е за да се види как работи картата и всъщност дали това, което е станало, го има посочено. Ако имаме някакво изместване, е възможно часа на раждане на жената да не е точен. Затова се задават, това са форма на контролни въпроси. Добре, тези контролни въпроси ги продължаваме другия понеделник. Много ти благодаря за това гостуване. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning, за да видите какво още сме ви подготвили.